Моите приятели, здравейте от ден номер 5 от моето приключение. Срещам ви ранна сутрин в Буенос Айрес, където този пейзаж, който се отваря пред мен, може да го видите. Изключително красив залез, изгрев се очертава и не знам дали ще го хвана, но стига ми това розово, което виждам пред мен. Какво се случва? Вчера, ден 4, не снимах нищо, така че няма да видите сигурно нищо, защото отново целия ден се лягах в хостела, за да мога да си довърша тезата. Но хубавата новина е, че съм почти готов, поне къде проползвал теза, но все пак почти готов съм. И днес ще мога да я пратя за фидбек, което не е въобще интересно, но важното в случая е, че най-накрая няма да трябва да седа повече в хостелите и да си губя целите дни за такива приятни дейности, което означава, че ще мога да се разхождам, което нямам търпение. И just on time, също така, реално напускам Буенос Айрес. Ще се върна, не се притеснявайте, така че ще ви покажа повече на Буенос Айрес по-нататъка. 2 влога напред, може би. Но всъщност това е началото на влога ми за Уругвай. Отивам в Уругвай, отивам в колония Дел Сакраменто, където имам фериботът между Буенос Айрес и там. И след това в Монтевидео. Така че, да, от улица Монтевидео в София, а.к.а. университета ми, до самия град Монтевидео, до другия край на света. Така че, да, тук се намирам на една от най-големите улици в Буенос Айрес, Авенида 9 де Хулио, която всъщност по-надолу е и самия обелиск, което може би най-големия хайлайт на Буенос Айрес, но за Буенос Айрес ще си говорим по-нататък, както казах. Сега казвам ви добро утро и добър ден в София. Надявам се си да видите това видео заедно с една топло чаша кафе, докато аз пресичам нелегално. И да, ще се видим в колония. В хора обещата не снимам повече в Буенос Айрес, но просто искам да ви покажа. Нямам покрай някакво студио за телевизия. Доста интересно. Хората правят сигурно сутрешни шоута. Но, освен това, другото, което искам да ви покажа, чакайте, само една минутка, ето това нещо. В смисъл, съжалявам, обаче просто трябва да го споделя този изгрев. Това е едно от най-красивите неща, които съм виждал. Може би, обаче 2 дена не съм напускал пределите на хостела. Има значение върху колко хубаво си прекарвам. Но в момента наистина съм просто се влюбил за първи път. Смисъл, аз понеже не ставам рано по принцип, така че много рядко хващам изгреви. Този наистина е мега красив. Мега красив. Ще сложа сигурно една снимка, да видите. Като в момента малко става по-розов, а преди малко беше едно такова по-тъмничко, оранжево. Беше супер красиво. Да, просто споделя това с вас, защото мега красив изгрев наистина. И така, ще видим след малко. Ами здравейте, приятели! Добре дошли на Титаник. Ето го уругвайското знаме. Отиваме към Уругвай и казваме чао на Буенос Айрес за момента. Нямам търпение, мега ексайтнат съм. Надявам се да бъде хубаво. Това е за момента КДК на плането на Мединоватско знаме. Ще се видим по-късно. Сега отивам на ферибота, едно от как се казва, различните видове транспорт, които ще видя, защото е доста шумно, защото да, всъщност само към Уругвай и обратно ще пътувам по този начин, така че да, наслаждавам се на този момент и ще ви видя после.
Намирам се в ферибота между Буенос Айрес и Монтевидео, къде е колония del Sacramento и после Монтевидео, но просто ви покажа. Опитах се да снимам навънка, но духа екате силния вятър и просто не се чува абсолютно нищо. Но да, мега е красиво, времето е супер хубаво, което е просто страхотно. Нищо не се вижда освен слънцето и морето в момента, или океана, зависи как се погледне. Но да, много съм хепи. Отивам в Уругвай и нямам търпение да се насладя на хубавото време. И така, това е за момента. Ще се видим вече на земя и така, до скоро. Специално на уругвайска земя. Така изглежда. Е терминала. И сега ще се разходя в колония del Sacramento. Да, добре дошли в първият сериозен влог, реално, в който ще се случват някакви неща, така че stay tuned, ще бъде забавно. Добре дошли, приятели, в колония del Sacramento en Уругвай. Знамето вятъра ми разваля, разбира се, вайба, но всичко е точно, както е казал Папи Ханс. Супер красиво място, днеска неделя има някакъв пазар, да кажем, с някакви хендмейд неща. Аз ми се отварял като мулен, нали виждате, с чанцата отзад, тази трубичка отпред и всичко останало. Честно казано, мисля, че трябваше да оставя на гарата нещата. Сигурен съм, че имаше luggage storage, ама не питах и сега цял ден ще ходя така. Да, ето това е всъщност фара на градчето и може да се качиш горе, което мисля, че ще бъде следващото нещо, което ще направя. Намерих си приятели вече. Къде? В случай една приятелка. Това момиче там е от Америка и живее в щатите в момента. И бяхме заедно на ферибота и сега ще се разходим заедно днес в колония. Тя после се отива към Буенос Айрес, но нищо, един ден за малко за се разходим малко в колония и след това ще тя ще се върне, пък аз ще отида в Монтевидео. И така, наистина доста красиво място. Много ми напомня на някакъв много странен микс, защото това е на морето, реално е там. Някъде е морето. Много странен микс между Българското Черноморие и Пловдив. Да, може би с тази кола тук с много стикери. Да, наистина много красиво. Много съм доволен. Там има един огромен флаг на Уругвай. Това ще не се звика, но Уругвай. Сега ще видим какво има там и после ще се снимам най-вероятно отгоре на колата. Качването към върха на колата фар в колония. Така излежа нагоре. Видите стълба. Вече ми се върти свят. И съм много си тежка чанта, която нямам търпение да оставя. Но това е добра тренировка. Тук сме на по-ниско място. Това е върха явно. Може би какво има там. Ще видим. Да. Тук има стълба. Кадва и нагоре. Чакаме хората сега се качат. И продължаваме. Така. И сега. Как ще се случи това с моята чанта? Точно сега ще пусна другите хора. Ето. Горе сме. Да се преминем горе. Може да видите и ръката. Доста мъсна. Често казано, би се радвал да плувам в нея. Но няма как. Пак казвам. Поглед отгоре. Състоянието не е малко въобще, но е готино. Ставих си нещата тук вътре, нямам се никой да не ги вземе. И
И то. За момента това е. Ще се включа по-късно с допълнителни информация за колония. Добре дошли в няколко музея, които сега ще минем заедно. Това всъщност е музей, ето картата. Струва 150 уругвайски долари, които мисля, че са около малко над 3 американски долара, значи около 5,50 лева входа. И съответно, да, тук има историята на колония де Сакраменто, която всъщност е град, който е бил завзет първоначално от испанци и португалци. И всъщност даже предимно португалци, което е по-интересното. И съответно повечето така от самите неща, които се виждат тук, са свързани с португалската история. Като даже самата къща, тук са живели португалци преди. И тя е запазена с такъв интериор. Той ще ви покажа по-късно. Но, да, ето тук може да видите всъщност как изглежда колония де Сакраменто. Целият град. В момента аз се намирам някъде ето тук, ако правилно се ориентирам. Не съм 100% сигурен, но да, мисля на някъде тук и след това плана да отидем по-насам, където има други неща за виждане. И да, тук може да видите, нали, картина от вземането на града и различни оръжия. И така, това е за момента. Ето много интересна картина, която е как преди изглеждал града, когато тук не е имало нищо, а са просто един голям площад. И съответно, да, нататъка. Да, ето тук. Това са от португалско време останали мебели и тем подобни, така нататък. И това е за момента. Няма да ви борвам прекалено много с само исторически неща. Тук искам да покажа само тези готини оръжия и тем подобни. Така че няма да прекарам цялото време в този музей. Ще продължа после, но според ми си струва, понеже всъщност те са няколко музея и ще науча повече с историята на града. И после мога да ви разкажа. Ами, това е за момента. Ще включа от следващия. По принцип не планирах да снимам пак отново в този музей, обаче трябва да покажа най-слабото нещо ever. Капибара. Голяма мечта ми е да видя капибара на живо в рамките на този South American Trip, така че стискайте ми палците да се получи. Иначе има и диви котки и други неща. Предполагам, това са животните, които са били в... да, са живели тук преди това. Те даже в другата сграда, другата стая, може да видите цели динозаври и така нататък. Тук още вече скелети. Да, аз не съм най-музей човекът, така че няма да ви борвам и вас, но мисля, че е доста полезно да все пак да се види за историята малко или много. И така, продължавам нататък. А пак сега, като сме на главния площад, това е Plaza del Armas. Там бяхме горе по-рано. Забравих да кажа, че се разделих с моята американска приятелка Алисън. Тя отиде да си прави други неща, така че съм сам вече. Апдейт, но да, тя бяхме горе. И съответно, да, даже продължа докато се разхождам, искам да ви покажа просто това е входа към тази класическа португалска къща, която споменах по-рано. Така че сега ще вляза вътре с моето едва влизане, не дали ще се получи. Hola. Hola. Билета. Gracias. Ето, това е същия билет. Получавам вход до тук. Ето как изглежда класическата къща, португалска. Реално добре си живели хората. Малко Inception. Доста пъти ще се видите най-вероятно. Да. Живели си доста добре хората. Разбира се, Богородица. Или се надявам да е тя, извинявам се ако не е. Така че да. Доста ниски етажи. Не етажи, врати също.
Но са имали 4 легла. Да, прилича равно на стара европейска къща. Просто е вълнуващо как е толкова далече разположена от... така може да чуете какво са чували хората равно. През 18 век е било това. Може да чуете кущата, които лаят, как се готви, така нататък. Ето тук са имали хората поглед към задния си двор. И изглежда наистина великолепно. Тук печене и други тем подобни неща. И разбира се, тук някакви плодове, зеленчуци и така нататък. И предполагам там е бил изхода към всъщност към двора. Впечатляващо е наистина за мен, защото е готино да си мислиш, че европейците са били тук. Всъщност, готино не е правилната дума, защото са били колонизатори, но все пак имало европейци тук. Не, че в момента няма, разбира се, има супер много туристи. Но да, сега ми е интересно. Така че да, както казах, няма да ви борвам супер много с музеи, но този реших да го погледна. И сега продължаваме нататък, като сега ще изляза на улицата. Ще видим какво друго може да видя. Muchas gracias, señor, adiós. Така, трябва да сквизнам в тази малка вратичка, така, хоп. Да, и продължавам. Пак съм на същия площад. Сега, тук, докато ходя към следващото нещо, което искам да видя, което съм бил някъде там, искам да споделя, че подцених факта колко багаж всъщност ще нося и колко ще тежи това нещо. Както може да видите, имам една голяма чанта зад себе си. И тази чанта, тук е доста ветровито, надявам се чувам. Тази чанта тежи около 12 кг. Съответно се чувствам се намъкна торба с камъни. И няма къде да оставя. Или направих грешката да напитам на гарата дали има къде да оставя или не. Така че може и да е имало, но вече съм прекалено too late for that. Може да чуете музичката. Така че да, ще се включа по-нататък в следващото място. За момента ви оставям. Здравейте, приятели! Реших, че ще отделя сигурно цял влог на Сакраменто, Корона дел Сакраменто, така че мога да снимам повече и да ви показвам повече, за да не стане един час. И в момента вие сте моята дейт среща на обяд. Поръчах си обяд, може да видите. Една прекрасна пържола. Изхвърлих се малко, реших, че за добре дошъл в Уругвай служава. И също така съм се поръчал вино. Едно прекрасно уругвайско вино. Така изглежда Танат, което е сорт грозде от Уругвай, ми обясниха. И виното всъщност е доста приятно. Общо всичко би струвало, предполагам, около 60 лева. Включително, нали, пържолата с картофите като сайд реално и виното. Но виното ще си го вземам, понеже няма да го изпия със сигурност. Плюс последния път, като ядох в Аржентина пържола, не успях да я изям и също си я взех, така че беше добре яденето ефективно. А и другото е, че вчера не ви споделих, понеже пак бях цял ден в хостела, но си изготвих единия. Така че вчера не съм казал, че нищо за ресторанти, само за готвене. Ето много по-ефтино, очевидно. Така че мога да си го позволя, да се вика. И сега ще видим тест. Съжалявам, че направих този избор, честно казано. Брутално е. Поръчах си пиканя, което е доста специфична част от телешкото месо. И Бразилия, къде бях последния път през октомври месец, ядохме в септември, ядохме доста такова месо, което в Европа между не се прави. Тази част от телето просто не се сервира по същия начин. Реших да се взема пак и наистина е безбожно вкусно, в смисъл. Ядох и преди 2-3 дена в Буенос Айрес пържола и не беше толкова хубава, колкото е тази. Смисъл, тази наистина е топ. Ще ви покажа. Аз си поръчвам винаги medium, защото това обичам. И може да видите как изглежда отвътре. С кръвта, разбира се, но изглежда наистина брутално. И така, дойде с малко хляб. Там са моите неща, които не накрая зарязах. И да, сега както казах, ще хапна. Колония като цяло
бих казал, че много ми харесва. Не мисля, че има много за правене, но мисля, че е много приятен град за разходка. След малко ще отида и на плажа, което ще е може би това нещо, което ще направя тук преди да отида в Монтевидео, но супер интересен град и не толкова супер интересен, колкото супер спокоен, супер приятен. Наистина доста ми харесва и мисля, че добре направих, че направих този day trip, за да не е too much, защото открих няколко музея, разходих се из центъра, основните неща и видях каквото трябва според мен. Така че да, сега ще хапна добре и след това се качвам на автобуса. Но преди това, както казах, ще ви видя на плажа. И реално, както как този влог ще бъде само може би за колония, така че да, няма да бъде супер дълъг. Надявам се да ви бъде интересен. Не забравяйте like, comment and subscribe down below. Ако имате въпроси, ако нещо ви е интересно, питайте ме, това ще отговарям. И така. А тук между другото е много туристическо, само да кажа. В смисъл, цените са obviously туристически, говорят на английски всички, което не е даденост в този континент. И освен това, да, като цяло, понеже е близко до Буенос Айрес и често е day trip от Буенос Айрес, както аз видях с лодката, с ферибота и просто после обратно. Има много туристи и съответно усеща се това. Но пак казвам, според мен е много приятно място, много спокойно. В Уругвай, както може би ви правих впечатление, мога да си оставя камерата и всичко да ми е навънка и да се снимам и няма никакъв проблем. Уругвай е изключително сейф, така казват поне, ще видим, надявам се. Но до момента не се изглежда така, изглежда като Европа, честно казано. И така, тук да използвам последните проценти батерия, останали на моята камера. Съм това последните време в колония del Sacramento, да ни покажа тази страхотна улица, уникална. Просто този град много ми харесва. Уругвай наистина е като, за момента като Европа и се чувства изключително сейф, което е супер. Така че да, наистина доста приятно местенце. Както може би виждате, отивам към всъщност към морето. И да, там ще прекарам малко време. След това, в момента че е около 2:30, след обяд ще ходя на гарата за автобуса. Ето го и бизнес плейс, както казваме с един приятел, казиното, но днеска не се чувствам като да е моят ден за казино, така че няма да го посещавам. Но да, ще ви разходя все още, какво друго мога да ви кажа за Уругвай. Стека беше наистина феноменален, взех си и виното, защото не го изпих, както ви казах, ето, ще се види. Ходя си с турбичката, защото така се познаваме българите с найлонова турбичка навсякъде, няма как. И така. Батерията сигурно вероятно да ми падне, така че може да не мога да довърша влога с камерата, но няма значение. Това е, вижте на сладко семейство, как се готвя детето за каране. И горе от това време сега ще стигнем до самото море. Да видим каква гледка има тук. Изглежда наистина великолепно, но все пак нека да я погледнем. Да. Вече се чувствам изгорял между другото. Не се намазах, защото забравих. И въпреки че тук е само 21 градуса, което не е нещо вау, въпреки че днес, колкото знам, в София вали сняг, но така да е, да, не е нещо вау. Въпреки това чувствам, че слънцето е по-силно и да. И това е всъщност. Това реално е, как се казва, река, която се влива в морето съвсем скоро след тук. Но тук май още се води река. Не знам дали е сладководна или соленоводна, но мисля, че вас не ви вълнува толкова много това. Но да, това е за момента от колония del Sacramento. Мисля, че приключвам влога тук с тази гледка и очаквам да се видим в следващия ми влог в Монтевидео. Айде!